Сигурно много може да се говори за социалното възстановяване и специално за този автор. Това е автор, който не се преподава в нашите университети. Той не се преподава в катедрите по психология, защото не знам защо, но не се преподава и в катедрите по право, където сме склонни да го причислим по-лесно, защото той е социолог, който работи в областта на престъпността, престъпленията и начинът, по който обществата се справят с тях. Нилс Кристи, норвежки професор по криминология. Той нарича себе си критичен криминолог. Ние с критиката сме малко скарани, затова съм си позволил да добавя тази, може би, излишно уточнение. Става въпрос за хуманистична криминология. Криминология, която се грижи за травмата, нанесена от престъплението. Като когато е нанесено престъпление, хуманистичната криминология казва, че счита, че има поне 3 травмирани елемента. Има жертвата на престъплението, има самата общност и, разбира се, има престъпникът, върху който правосъдието упражнява в различна степен еквивалентно количество болка на това, което той или тя е причинил. Този принцип за болката намира лесно своите бързо достига до вътрешното си противоречие, когато се срещнем с казус, в който някой, например, е убил 77 човека. Става въпрос за известния случай на Андерс Бревик. Спомняте си, беше през 2011 година, на 22 юли, един младеж, дясно ориентиран, воден от, беше написал 1000-1500 страници манифест, в който се обявяваше в кръстоносна война срещу нашествието на мюсюлманите в норвежкото общество и беше предприел 2 военни акта. Единият беше да взриви бомба пред на централния площад на Осло, където загиват към 10 души, след това да отиде на един остров, където въоръжен с огнестрелно оръжие, автоматично да започне да ликвидира младежи, които се бяха събрали там на лагер. Там той успя да убие, да екзекутира 69 деца. Така. И Норвегия чрез Нилс Кристи, чийто текст по този повод ползвам за нашата лекция днес, е изправена пред задачата какво да правим, когато някой е направил това, което е направил. Казва той, какво има да възстановяваме, казва той, след онова, което се е случило. И отговорът му е, че това, което трябва да възстановим след това, което се е случило, е социалната система. И това, което той описва в един негов кратък текст, е систематичното прилагане на принципа на знанието за социалната травма и възгледът, че към нея трябва да си струва да подхождаме възстановяващо, ако искаме нашето общество да бъде единно след подобни трагедии. Нилс Кристи прави анализ на поведението както на лидерството в Норвегия след тези трагични събития, така и на съда, който упражнява правосъдие спрямо този млад мъж, този престъпник.
така и на поведението на жертвите, техните близки и цялото общество, ако може да говорим за обществото като цяло. Първото, което се случва, едно от първите неща, които се случва след 22 юли е, че министър-председателя на Норвегия излиза с заявление, че ние няма да посрещнем тези актове. Дали не трябва да отворим прозорците на някое време? Че ние няма да посрещнем тези актове на тези кръвожадни актове на убийство с отмъщение, с страх, защото нашата основна цел е да запазим идеалите си за демокрация. Едно от оцелелите деца казва: нека да отговорим с рози, не с отмъщение. И политиците в Норвегия, обществото се хващат за това. Страшно се улеснява тази случайно спомената реплика. Розите моментално се освобождават от мито, за да може всички норвежци да могат да си купят максимално количество рози и да ги положат на места, които служат като възпоменателни точки за загиналите младежи и не само. Министър-председателя прави изказвания всеки ден в посока на това да изрази съчувствието си към загиналите и да припомни мисията на обществото да събере отново себе си в резултат на тази трагедия, на тази травма, която му е нанесена. Нещата продължават, защото след много скоро престъпника прави пълни самопризнания, много бързо и лесно той влиза в съдебната зала. Какво да правим в съдебна зала, която иска да въведе принципите на възстановяването и съдебен процес, който се опитва да работи за социалното възстановяване, а не се опитва да информиране от това, че тази травма не бива да се пренася през следващите поколения, не бива да сее страх и омраза. Този съд кани жертвите, техните близки в случая, кани ги всеки от тях със свой собствен адвокат в залата, кани изключително много наблюдаващи журналисти на процеса, онези, които не могат да влязат в залата, защото залата не е много голяма, за 190 и няколко човека, ги разполага в съседни зали, където да може на големи екрани да се наблюдава делото. Поведението към обвиняемия е изключително достойно. Той е поздравяван сдържано от прокурора и от съдиите. Когато започва изслушването, всяка от жертвите е представена не само като съдебно-криминална експертиза, как е загинало момчето, момичето или възрастния, е даден и портрети, са казани няколко ключови думи за загиналия като възпоменание. Процесът се превръща в помен. Цяла Норвегия го гледа и голяма част от света, които се интересуват от това. Да, наистина, на всяко от съдебните заседания Брейвик идва и е поздравявал с нещо подобно на нацистки поздрав залата, предизвикателно. Последния ден се е отказал от това. Но през цялото време в залата е имало само един изблик на агресия, хвърлена една обувка по него от близък на жертва, който е казал, се е провикнал и му е казал: върви в ада изчадие, ти уби брат ми. С изключение на това, залата е успяла да бъде много спокойна. Това, което се организира паралелно, близко до залата, е, че се събират няколко десетки хиляди деца и пеят песен, която самия Брейвик много мрази. Песен, която приблизително се нарича "Деца на дъгата", песен за мултиетничността.
Става още по-интересно, защото идва момент, в който трябва да решиме виновен и виновен. Съда доказва, че е виновен. Трябва да решиме луд ли или не е луд. Тук, както се казва, става по нашата част. Има двойна съдебно-медицинска експертиза, психиатрична експертиза, която казва луд. Назначава се, съдът обаче си позволява да възрази, назначава друга съдебно-психиатрична експертиза, която казва не е луд. Едните психиатри започват да се карат с другите страшно в залата, луд ли или не е луд. Съдът решава. Какво смятате, че съдът решава? Каква е ползата от това да не е луд? Каква е ползата от това да не е? Все ще понесе отговорност. Единия път ще го заключим в лудница, други път ще го заключим в затвор. Няма, така се каже, няма шанс да излезе много сериозно. След като със сигурност ще го ограничим, какво смятате, че е добре? Вие сега колите и бесите, вие сте съдиите. Експертите са се, малко или много, са си седнали на задниците, защото едните казват едното, другите другото, никой не ги слуша. Вие сте съдии и избирате луд ли да го обявите или не луд. Людмила. Ако той бъде обявен за луд, той ще бъде изключен от нормалната ситуация, т.е. от това възстановяване на някакви социални норми. Така че тази мрежа, която чрез травмата е нарушена, ще бъде невъзстановена. Той ще бъде поставен като изключение, което е предимство, защото обществото няма защо да си блъска главата с този случай. Повече. Този случай е решен. Да. Общо взето това е логиката на съда. Съдът избира да го обяви за нелуд, защото разбирането на неговото поведение като поведение на един от нас поставя доста по-оздравителни въпроси пред обществото. Какво се случва сред нас, което не си даваме сметка, че се случва, така щото един от нас убива други от нас. Други думи, съдът избира и Нилс Кристи подкрепя съда в избора му да пледира, да приеме, че е вменяем и отговорен за постъпките си, именно за да може да постави поведението на този човек в контекста и във връзка с всички останали негови съжители. Убиецът като един от нас. Това, което в известна степен Караиван не успява да направи, в което възпитава и дъщеря си. И в което в голяма степен се себе възпитаваме и ние. Убиецът не е човек, който по какъвто и да начин можем да оприличим на нас. Нилс Кристи твърди обратното, като казва, че склонността на човек да убива не зависи просто единствено, или капацитета му да убива, не зависи просто единствено от неговата психопатия, а зависи от способността му, в която и ситуацията го поставя да познава или не, да може да се идентифицира или не с онзи, който може да бъде потенциална мишена на едно убийствено нападение, на убийствено действие. Той изследва пазачи на един концентрационен лагер в Северна Норвегия по време с югославски военнопленници и открива как онези от пазачите, норвежци, които са установили връзки с военнопленниците, не са извършвали убийства, за разлика от онези, които са се държали на дистанции, които много по-лесно са извършвали убийства и друг тип изстъпления, за които те са осъдени след Втората световна война. Нилс Кристи разглежда този казус на съдебен, обществен казус в Норвегия, на подход към една такава изключително сериозна социална травма,
като по-скоро сполучливо прилагане на принципите на възстановителното правосъдие и на възстановяването след социалната травма. Разбира се, той казва, всичко това е сторено не сляпо, сторено информирано от гледна точка на хора, на лидерство и на общества, които смятат, че заедността е изключително сериозна ценност.